Снимам ли? Да. А? Да, мига червено. Давай. Там ли трябва да сме? А? Да. Еми да, ама. Няма да дойда на там. От тук долу. Ма радост? Да. На там трябва да сме. Не, на там е нагоре, на тук е надолу. Дори сме повече насам, по-натам трябва да. Добре, айде ти води, защото аз в такъв случай не знам къде сме. И аз не знам точно, ама излизаме на пистата. Еми да, ама аз не исках да направим това. Моля? Следите, аз ще карам. Не знам. Какво мислиш? Мисля, че не беше това, по което видяхме и искахме да се пуснем. Той е някъде тук. Добре, хайде. Много по-стръмно гледахме. Ето на там ли е? Аз викам, къде са следите? Това е тоя улей, който гледахме. Да. А там, където искахме да пуснем, беше по-натам. По-натам. Ми не знам. Ей така, малко се опитаме наляво или ще пускаме в улея? Защото ние тук... Не, виж, че тук според мен е тая следа, завива натам. Добре. След уния малките борчета. Добре, еми аз ще пускам на един път. Добре. Ти ще минеш ли пред мен? Не, не знам. Е, сега ще чакаме на ония знак. Добре. А? И надолу да кажа.
надолу да караме. Ай. Супер е! Супер е, да. Как е борчето? Много е добре. Браво. Е, сега тук малко шус. Браво, браво. А? Браво, браво. Шус. Добре. Да. Ай. Аз ли? Да. Бах ти яко. Бах ти яко беше, да. Оу. Супер.